Спомняш ли си онзи момент? Кажем на цяла България, че ние сме Локо Пловдив и до година отново ще се борим за този трофей. Как? Всичко дойде много тежко. Най-важното, че Локо Пловдив сте нашия пилот. Един въпрос. Добър вечер и от мене. Днес как видяхте матча? Момчил Цветанов е най-големия! Момчил Цветанов! Айде, Локо е! Айде, Локо е! Локо е! Локо е! Шампион! Беше интересно, да, ама ние повечето бяхме в еуфория и... И като ми го показа, се сети веднага. Какво си спомняш от този момент тогава? Аз знам, че наистина еуфорията беше огромна. И наистина страхотна радост, страхотна чиста проба емоция, както се казва. Ми да, имаше голяма еуфория, ние бяхме много щастливи, че спечелихме купата. И на видеото се вижда, че не знам какво да кажа, като думите не ми идваха, не знам какво да кажа. Ако обаче се поставиш в този момент на мое място, т.е. на мястото на един журналист, коя е темата, по която никога не би попитал себе си? Има ли такава, която ти е неудобна и не би искал да говориш? Не знам. Може би никога не би се питал за трансфер. Е, футболистите по принцип не обичате да говорите за трансфери. Сега обаче е момента пък да кажеш защо? Дали от суеверия, дали защото никога до последно не се знае какво може да стане? Точно, защото никога не се знае до последно какво ще стане. И затова, защото през годините много са ме лъгали и затова вече не е окей. Ако трябва да поговорим именно за тези моменти, имало ли много голямо разочарование, в което си бил наистина много близо до това да отидеш на място, където много искаш или да получаваш парите, които искаш и нещо да се провали в последния момент, и ако това е било в миналото, не виждам сега причина да не може да се говори за такова нещо. Имаше един такъв период преди 2-3 години, мисля, че беше, не знам точно кога. Имаше една оферта, но така и така пак не стана нищо. В последния момент се отказах хората, но да, вече е забравено. От гледна точка на времето сега, къде се виждаш ти в бъдеще, в настояще, изобщо в Локо Пловдив ли или не е на 100% ясно, изобщо каква е ситуацията по отношение на това при теб? Не виждам се в Локо Пловдив. Имаш ли оферти към теб, защото сега няма какво да не си казваме истината. Ти си футболист, който е достатъчно популярен и който успя да направи хубави мачове за националния отбор в предходните сезони и в чужбина, така че си от хората, които най-малкото правят впечатление като са на терена. Ми, да кажем, че само някакви запитвания, нищо сериозно нямаше. Щом от клуба никой нищо не ми е казал, значи няма нищо сериозно. Само може да има някакви запитвания. И запитванията, те не са важни, щом няма конкретна оферта. Значи... През миналата година се беше появяло нещо за интерес на Левски, като официална оферта. Имаше ли нещо такова? Ако не се лъжа, тази новина беше преди, може би, година. Поне тогава доста се пишеше, по мой спомен. Може и да бъркам. Еми, сигурно е имало някакви разговори между Крушарски и... Не знам тогава кой беше на Левски директор, но знаете, Крушарски е близък там с това. Може да е имало някакви разговори и да се е чувал нещо такова, но... Имал ли си... Конкретно не е стигло. Ти имал ли си амбиция или желание или възможност да играеш в друг отбор, освен Локомотив Пловдив сега или в последно време? Български отбор става дума. Ми не знам. На този етап мисля, че само Локомотив Пловдив. Разкажи сега как върви подготовката. Тежко е доста. С Томаш как се работи? Не много лесно, защото той винаги има много изисквания и
има много такива различни виждания, много изисква от нас и тренировките са му доста тежки. При него схемата на игра е различна, да почна с нея. Всички се адаптираме вече към новата схема на игра. И при него изискванията, както казах, че са много-много по-високи, дори и да направиш това, което той иска, пак е недоволен. Пак казва, че можеш повече и повече. Трябва да даваш максимума винаги. Спомням си още по времето и на Бруно Акрапович, но ти играеш и като халфбек на малко по-различна позиция. Успяваш ли бързо да свикваш с такива промени, без значение кой е треньор, на каква позиция да играеш, защото аз признавам, че не си спомням толкова редовна такава позиция да си играл, обаче тогава пък мога да кажа, че прекрасно ти се получаваш и на тази позиция. Свикваш, да, свикваш. В началото беше тежко като халфбек, но после свикваш. Като ти кажат, че няма да играеш, трябва да по най-бързия начин да свикнеш с това. Но мисля, че сега е малко по-лесно, защото не си халфбек, ми като типично крило и създаваш повече положение, мога да вкажеш повече голове. А като халфбек трябва да пазиш и защитата, и трябва да си напред, и трябва да си в средата, и всичко трябва да си. Така и ти всъщност на тази позиция имаше безкрайно трудни съперници. Аз си спомням, особено в европейските турнири, срещу много трудни отбори играхте. Има ли оттам някаква любопитна случка, да кажем, срещу Тотнам, Жозе Мауриньо? Определено това си е като сбъдната мечта на всеки един футболист. Еми да, ти като не са паднат Тотнам и ние малко бяхме в еуфория. Аз бях тогава в националния отбор и бяхме в еуфория. Аз, Митко, Витанов, бяхме Луков, бяхме заедно и беше много яко. Особено като се наредихме в тунела. Беше много странно да видя в коридора Хави Кейн, Сон, до мене да стоят и Лорис. Беше много странно. По-различни ли са такива футболисти от световно ниво? Изобщо, какво е тяхното излъчване, кое ги прави толкова специални, защото си имал щастието да се изправиш срещу играчи, които гледаме всяка седмица по телевизията. На нас ни идват много по-различни, защото ние ги гледаме постоянно по телевизията и изведнъж са до тебе играе срещу тях. Мисля, че начинът им на мислене, на работа, всичко им е много по-различно и те излизат и с една дума се забавляват. Те играят с лекота, без напрежение, без нищо. Тогава на терена трудно ли ти беше? Имаше ли напрежение? Еми да, особено с Тотнам, като карахме гола. Мисля, че беше 71-2 минута. До 80-та минута не знаех какво става. Гледаш времето, обаче времето не минава. Ти през 10 секунди гледаш времето, а те постоянно атакуват. Ти се молиш да не стане нещо, но те постоянно идват. Представил ли си някой ден ти да можеш да бъдеш на такова ниво? Защото лично мое мнение е, че разликата, когато се изправят отборите един срещу друг, тя може да изглежда по-голяма, но като индивидуални качества определено не е кой знае колко. Да, като отидеш в толкова голям отбор, вече системата е по-различна, възстановяване, тренировки всъщност, но между индивидуалностите, между футболистите не е толкова голяма разлика. И понякога, както се казва, то ти трябва и малко повече късмет да стигнеш до там, и вече като отидеш е много по-лесно. Както се казва, по-трудно е да стигнеш до там, и като отидеш е една идея по-лесно, понеже вече си при големите, както се казва. Да, и аз така мисля, че като късмет е. Ако стигнеш до там, ти вече почваш да мислиш по техен начин, тяхно разсъждаваш, като тях играеш, като почти с тях играеш много по-добри футболисти, на много голямо ниво играеш и то е да стигнеш до там. То е трудното да стигнеш до там. После вече е по-лесно според мен, и аз така мисля. Не съм стигнал до там, но мисля като тебе, да, и аз така мисля, че да стигнеш до там е по-трудно, отколкото да си там. И има ли такъв момент на връщане в реалността? Един ден играеш срещу Жозе Мауриньо, на следващия, обратно в българската реалност, на никой не му е приятно, понякога са празни стадионите, на
Локомотив Пловдив е по-различно, но при голяма част останалите български отбори, за съжаление. Еми да, така беше. Ние играхме с Тотнам сряда и после играхме в събота, не спомням с кой. И като ги гледах повече чуженци, никой не им се играше този матч. А защото Тотнам всеки чакаше едва не знам да дойде матча, да може да... Представям се така, ако имаше публика, не знам какво ще стане. Амбициите сега с Локо Пловдив какви са за следващия сезон? Еми, първо амбициите са да изградим един хубав отбор, боеспособен. Надявам се да се подготвим добре за сезона. И първата цел е първата щита. Ако може да се направи някаква равносметка на сезона, който измина, твоята оценка каква е на миналия сезон? Мисля, че сезона беше много разочарован за нас, защото ние не очакваме да стане така. Както и ти знаеш, последните 6 мача не можахме да победим нито един съперник. Много разочароващо за нас. Не очакваме това, искаме да играем в Европа отново, но не се получи. Затова сега ще се борим по-здраво за новия сезон, да можем да се преборим за Европа. Конкуренцията как я виждаш? Левски започва да се стабилизира, което за, по принцип за нивото на българския футбол е добра новина. При ЦСКА също се случват някои хубави неща. Лудогорец се превърна в константа. Как виждаш конкуренцията? Лудогорец някакво да кажа. Знаете всички, че за мен пак те са фаворити. Но Левски винаги е бил, за мен, лично моето мнение, винаги е бил голям отбор. Силен отбор е бил. Винаги е било трудно да се играе с тях, за да каква ситуация са те. И видяхте спечелиха купата с правилния човек, Марин Стоев дойде. ЦСКА, мисля, че сега пред тях ще има доста промени, нов треньор отново, ще вземат доста добри футболисти и те ще се борят за титлата. Повечето отбори е така, всичките правят движение на селекцията. Може би, защото футболистите чакат някаква по-добра оферта от чужбина или от някакъв друг отбор и в дадна ситуация тя като не дойде и вече се примиряват за това и затова така става, според мене. Но не знам, дано да направим и ние добра селекция, да направим един много добър отбор и да се борим за челните места. Пожелавам ти го и аз и още няколко въпроса имам. Как гледаш на всичко, което се случва с националния отбор, понеже и ти си бил част, ти си част, без значение дали някой път си избран, друг път не си, това абсолютно няма никакво значение. И говоряки за националния отбор, там винаги е, за съжаление, безкрайно много напрежение. Всеки път, като се отиде, едва ли не някои хора само чакат да сбъркате и нещо лошо да се случи, за да започнат да коментират. Ами, ситуацията в националния отбор е на мен ми е много болна тема. Доста тежко е там, като отидеш, постоянно мислиш, всеки един от нас, всеки един в националния отбор, който е, всеки иска да победи. Това мога да го... да се сложат двете ръце, че е така, всеки иска да победи и да докаже, че е добър футболист и че се бори за родината си. Всеки не иска да играе за национален отбор. Сега виждам, че всеки критикува, което е нормално. Ние трябва да се примирим с това и да приемем критиките, няма какво да направим. И на мен не е болна тема това, но надявам се да се оправим и да се отиде национален отбор и да победим няколко мача. Мисля, че всичко ще се доведе на място.